различни съвместни програми на ВУЗФ, ще ви представим това, което правим. В началото бих искала да дам думата на професор Желязкова, за да направи обращение и така встъпление в това представяне на нашите програми. Професор Желязкова, заповядайте. Благодаря, доцент Илиева. Здравейте, колеги! Радвам се, че днес сме заедно. И целта на днешното събитие е да ви разкажем повече за това какво правим във ВУЗФ, какво вие можете да получите от образованието при нас, как можем ние да ви бъдем полезни и да можем да отговорим на вашите въпроси, които вие ще имате във връзка с образованието си при нас. С две думи, нашия университет е бизнес университет, изцяло обучението е ориентирано към практиката. Нашите преподаватели са известни специалисти от бизнеса и въобще основната цел на обучението при нас е да ви подготвим за успешна реализация в бизнеса, да ви насочваме, да бъдем ваши ментори. За тази цел ние разработваме и много иновативни програми, част от които са в партньорство с бизнес организации. Някои от колегите от тези бизнес организации са днес с нас и ще имате възможност да чуете повече за програмите, които предлагат от тях самите. Така че с две думи това е, което исках да ви кажа като начало и да ви кажа, че ВУЗФ е с отворени врати към вас по принцип, по всяко време. Нашата цел е да можем да ви предложим образование, което завършва целия образователен цикъл, защото магистърската степен не е най-високата степен, след нея има още една докторската степен. Ние имаме и такива програми, за които също ще разкажем малко по-късно по време на представенето. И да ви поканя да се чувствате удобно с нас. Най-важното е днес да вземете максимума от срещата, да зададете въпросите, които ви интересуват, за да може да си изясните в максимална степен всички теми, които наистина ви засягат, които ви интересуват и да ви бъдем максимално полезни. Благодаря и пожелавам плодотворна среща. Благодаря, професор Желязкова. Започваме с нашата презентация. Не се очаква да отнеме много време, тъй като ние сме структурирали нещата в тази последователност, а именно както в бизнеса, както в комуникацията, както в модерния начин на общуване, хората имат нужда от обосновка защо. И ние започваме нашата презентация защо даден студент в бакалавърска, магистърска или докторска програма да избере ВУЗФ. В това поприще, в което университета се изявява, а именно в сферата на висшето образование в България, ние също биваме оценени и това е чрез рейтинговата система на висшите училища. Гордеем се с това, че за 2019 година, когато беше последното оценяване, ВУЗФ е оценен като в сред топ-5 на висшите училища в България в направление икономика. Това е едно голямо признание за един все пак малък университет като нашия, но пък абсолютно заслужено, защото освен образователни програми, ние предлагаме нещо наистина много различно и то е едно доста лично отношение. Отделно ВУЗФ е класирано сред топ-3 в частните училища в България с оценка 9,04, което е много високо. Всяка година ние имаме една така много сериозна административна процедура, в която трябва да се доказваме отново и отново, а това е акредитацията от The British Accreditation Council, за да можем ние отново и отново да докажем, че заслужаваме тази акредитация. Тук се впуска целият екип, академичните представители, администрацията на университета и изобщо всички ние, за да можем отново и отново да докажем, че заслужаваме това и съответно пък това да бъде вписано в образователната диплома на нашите студенти. Дипломата на ВУЗФ е международно призната, т.е. където и да било във всяка една държава, тя има своята стойност. Както каза вече професор Желязкова и нещо, с което ние сме специалисти, поради микс от няколко ключови елемента. Един от които е факта, че преподавателите не са само теоретици, а всички ние сме хора, които съвместяваме активна бизнес кариера, т.е. това не е нещо фоново или паралелно. Ние работим активно в реални бизнес среди и преподаваме от любов към преподаването. Така че този елемент в комбинация с мрежата от контакти, която всеки един от преподавателите носи със себе си,
с самия начин на преподаване и на работа на ВУЗФЕ, размера на университета, прави нашите не само магистратури, и също и бакалавърски степени с доста бизнес-практическа насоченост, реален бизнес, който е привнесен в нашите часове във времето на преподаване. Какво предлагаме? Имаме 18 програми на български език, 4 програми на английски език, това е в нашите магистърски програми. Думата модерно може да се счита за преекспонирана, но при нас тя наистина и модерно, и иновативно е нещо, което наистина се случва. Разместваме маси, чинове, правим срещи, организираме не само практическо обучение чрез решаване на реални казуси, но много често каним гост-лектори от колеги от нашите мрежи, от контакти, които идват и разказват такива реални казуси или търсят съдействие от студентите за тяхното решение. Много често имаме организирани посещения в компании, които са актуални с нещо точно в този момент. Така че тогава с студентите напускаме сградата на университета и посещаваме други места. Това индивидуално отношение, може би, доста университети биха искали да го имат, но не могат да си го позволят поради размер, поради липса на изобщо възможности това да се случи, докато при нас по-малкият университет, по-личното отношение, дори ние, когато излизаме колегите на нашите си срещи, ние си говорим за нищо друго, освен за студентите. Така че това индивидуално отношение и възможността да имаш време да покажеш това отношение. То е взаимно, защото общуването с студентите не е само еднопосочно, където преподавателя общува с студента, то е двупосочно. Впоследствие, след завършване, много често ние разширяваме нашата мрежа от контакти с завършили студенти, които пък привнасят, идват гост-лектори. Така че това е едно продължаващо много приятно явление, типично за нашия университет. Друго нещо, което имаме, ние имаме ежегодни наши си конференции, които вече се радват на все по-голяма популярност. Така че, освен в нашите конференции на ВУЗФЕ, има и други възможности за публикационна и проектна дейност. ВУЗФЕ също се занимава с проекти, финансирани по различни програми на Европейския съюз. Естествено, при така компактността на нашите магистърски програми, нерядко се случва нашите студенти да решат да продължат образованието си в докторските програми, които ВУЗФЕ предлага. За тях ще разкажем малко по-натам в нашата презентация. А сега бих искала да обърнем внимание на по-специфично на професионалната реализация и ще поканя отново професор Желязкова да изтъкне тези наши предимства, да се похвалим, така да се каже. Професор Желязкова, заповядайте. Благодаря, доцент Илева. Колеги, това, което е най-важно за нашия университет, едно от най-важните неща е, че ние имаме над 93% реализация ежегодно на нашите студенти след завършване по специалността. Среден стартов доход 2300 лева. Тоест, ние реално успяваме да подготвим студентите за професионална реализация. Това е нашата основна цел в това отношение. Как става това на практика? Ами на първо място това става, защото всяка една от нашите специалности, която и да изберете, учебния план, дисциплините, които ще изучавате, са така подбрани, че те да са насочени към практиката цяло. Например, финансов менеджмент, иновации, предприемачество, управление, менеджмент, стратегически менеджмент. Всички дисциплини, които ние сме включили в учебните планове, са строго практическа насоченост. Преподавателите, които водят лекциите, както каза и доцент Лева, всички те са от практиката. И по време на самото обучение, едно от много ценните неща е, че ви имате възможност да контактувате с тези хора, с преподавателите, да правите контакти, да ставате част от нашата мрежа. Ние имаме една доста голяма бизнес мрежа в университета, която поддържаме. И благодарение на тези контакти вие се развивате и професионално след това. В много случаи една част от нашите студенти намират работа благодарение на преподавателите, които са менеджери в различни компании на пазара. Така че това е от една страна, ние ви подготвяме
като учебно съдържание, като учебен материал, като знания. От друга страна ви даваме необходимите контакти, така че вие да може да се реализирате. Друго, което е много важно, в нашия университет има активен кариерен център, който също помага за реализацията на студенти. Така че това, което статистиката ежегодно показва на НОИ, че всяка година над 93% от нашите възпитаници се реализират по специалността, която сме изучавали. Друго нещо, което е много важно, колеги, и което трябва да знае всеки един от нас, е, че независимо коя специалност ще си изберете сега, за да продължите в магистърска степен, това не ви ограничава по никакъв начин професионално. Магистърската степен просто ви подготвя за една по-нататъчна реализация. Но то не означава, че ако вие не сте наясно все още какво искате да следвате, какво ви интересува, какво искате да работите след това, че ако изберете една специалност сега, край тя ви предопределя професионалното развитие. Напротив, всяка една от специалностите при нас е от една страна специфична, защото е насочена към някакъв аспект на икономическата дейност, и от друга страна тя е широка. Какво имам предвид? Ако изберете, например, финанси, една класическа традиционна специалност, тази специалност след това вие на практика навсякъде можете да я практикувате, защото всяка една организация, всяка една фирма, ако щете, всяко едно семейство има бюджет, има финанси, има нужда от управление. Друго какво? Управление на човешките ресурси и лидерско поведение. Отново, коя организация няма нужда от управление на човешките ресурси и от лидерство? Всяка една организация. Друга специалност, счетоводство и одит. Отново, всяка една фирма, всяка една организация сблъсква с необходимостта да има счетоводство. Счетоводната организация е много важна за всяка една фирма. Така че, искам да кажа, че дори тези от вас, които все още нямат яснота какво точно искат да правят в живота си, няма да сгрешат, като изберат която и да е специалност от тези, които ние предлагаме, защото всяка една от тези специалности е насочена към практиката. И ще ви даде една много добра основа, ще ви даде също така, пак, както казахме, връзки с колеги от практиката, ще имате възможност да установите, ще можете да се включите в нетворкинга. Ето това е важно за развитието на всеки един млад човек. Това бих могла да кажа. Благодаря, професор Желязкова. Това, което е важно и всички ние го знаем, през миналия век живота на хората се удвои. Тоест, при средна възраст около 45 за миналия век, в края на същия този минал век, вече над 80 години. И това, което се очаква, е до средата на този век пък да подмине качествения живот, изобщо живота на хората да стане над 100 годишна възраст. Така че всички ние, може би, по няколко пъти ще сменяме професионалното си развитие, професионалните си интереси и професионалната си реализация, така че всяко едно нещо ще носи полезност и ще продължава развитието си натам. Тъй като ви обещахме, че думи като иновации и модерно образование са нещо, което при нас е наистина стандарт, и тези трансформации, които сега много университети трябваше да преминат ударно и спешно, докъде е добре, докъде не толкова добре, заради пандемията от коронавирус, при нас това не е нещо ново, това е трансформацията ни на образованието, образователните процеси в така наречения проект ВУЗФФ ОБК се случва всъщност от доста време, тъй като един от специалитетите на университета ни е възможността за дистанционно образование, също програмите ни на английски език, за които ще разберете след малко, и в които имаме студенти от много и различни държави. Така че образование в облака е нещо стандартно и много отдавна направено при нас, за което ще поканя доцент Радостин Вазов да разкаже малко повече. Доцент Вазов, заповядайте. Здравейте, колеги! Трансформацията на образованието в ОБК или нещата, които правим ние в УЗФ, са неща, които са започнали още преди 2 години. Това е един проект, който не беше провокиран от COVID, а беше ясна стратегия заложена в развитието на УЗФ. Тъй като ние имаме ясна представа как ще се развива образованието и какви ще са изискванията към един университет за в бъдеще. Проектът реално беше завършен в края на миналата учебна година и беше стартиран
но разбира се, COVID беше истински катализатор на създаването на процесите. Това, което искам да подчертая, е, че системата е изградена по такъв начин, че вие имате изключително малко възможности да сбъркате някъде. Всичко автоматично ви се зарежда в календарите. Всеки един студент си има собствен мейл, който реално е Gmail и който е безлимитен като дисково пространство. Т.е. в Google Диск може да качвате файлове колкото искате. Тук, което искам да подчертая, което е важното, е, че всъщност за разлика от другите университети имаме цялостен интегриран процес, който интегриран процес е обвързан и с учебен отдел, и с учебно съдържание, и с комуникация с студенти. Така че студентите реално трябва единствено да си влязат в мейла, да си отворят календара и оттам да си се логнат в лекцията или пък да прегледат стари лекции в същия този календар, или пък да влязат в самата платформа за дистанционно обучение и оттам да се свържат с преподавател, по мейл или както те решат. Системата е изключително улесняваща и даваща добри възможности за съвместна работа. Това, което искам да обърна внимание, че всъщност се оказа, че по време на кризата с COVID, изолацията, реално можехме да правим неща по време на онлайн обучението, които неща нямаше как да се случват в класната стая, което беше интересно. Т.е. едновременно работа в един и същи документ от различни места, например в презентации, в Google слайдове, в Jamboard, където нашите студенти влизаха и съответно работеха в групи и предоставяха съдържание, което беше създадено от тях самите в реално време, докато преподавателът всъщност наблюдава целият процес. Мисля, че достатъчно казах, така че ако след това някой има въпроси, с удоволствие ще отговоря. Благодаря ви, Даниела. Благодаря, доцент Вазов. И сега продължаваме с така различни магистърски програми, които искаме да представим по направления. И по отношение на програмите, които ВУЗФ предлага с насоченост финанси, финансов менеджмент и маркетинг, бих искала да поканя отново професор Желязкова да разкаже малко повече за тях, въпреки че тя вече спомена важността на финансите и счетоводството като познание в този живот, какъвто е в момента и изобщо за всяка една област от живота. Така че, професор Желязкова, заповядайте да допълните по-конкретно за програмите. Благодаря, доцент Илиева. Както стана дума преди малко, колеги, това са нашите конвенционални специалности в портфолиото от специалности на ВУЗФ. Има от една страна специалности, които са така наречени конвенционални или по-традиционни, и други, които са партньорство с бизнес организации, които са по-силно профилирани, по-нестандартни програми. И сега тези, които ние предлагаме, така да ги наречем традиционните наистина, те са от една страна специализирани, от друга страна дават възможност наистина за реализация, както казах и преди малко, навсякъде. Защото те дават една много добра, широка икономическа култура на студентите, които ги изучават. Финанси, финансов менеджмент и маркетинг и останалите специалности, които вие виждате на слайда, предприемачество, иновации и финанси и останалите. Всички те дават една много добра подготовка, така че човек, който е завършил тези специалности, когато влезе в една бизнес организация, да може да се ориентира за нейното икономическо състояние. Къде стои тази организация? Добре ли е с финансовите си резултати? Откъде са и проблемите? Какво трябва да се направи, за да може тази организация да върви по-успешно и по-нататък в своите планове? Така че бих казал, че тези специалности са много подходящи избор абсолютно за всеки един човек, който иска да придобие магистърска степен. Сега, особено за тези от вас, които може би още не са наясно какво точно искат да правят, с какво искат да се занимават, не са започнали работа или пък работят, но
не са наясно точно какво ги интересува по принцип професионално. Това е един много добър вариант, защото, пак казах, ще придобиете магистърска степен, ще придобиете много практически и полезни знания. Докато, както ще видите малко по-нататък, когато и партньорите ще говорят, другите партньорските ни с бизнеса програми, те са насочени по-скоро към хора, които вече са се ориентирали професионално в конкретна сфера или пък към такива, които знаят какво искат да работят, работят нещо друго в момента, например, искат да се ориентират към журналистика, искат да се ориентират към продуцентство, искат да се ориентират към психология. Така че всяка една от тези специалности наистина е много, много добър вариант за тези от вас, които искат да се развиват като менеджери, като специалисти, като ръководители на бизнес-организации. Или пък за някой, който не е успял да реализира мечтата си да учи нещо и е направил бакалавърска степен в нещо друго, което се е считало за по-надежно. Ето сега, чрез магистърските програми, е момента човек да сбъдне мечтата си. Например, да учи управление на човешки ресурси или да учи специално свързана с психология, каквито ние имаме така доста иновативни програми. Колегата Теодора Лазарова, доцент Лазарова, не е тук с нас, но аз като преподавател в почти всички тези програми, тъй като преподавам менеджмент, бизнес комуникации, а те попадат като дисциплини в почти всички програми, които нашите гости виждат. Мога да кажа, че наистина много голям интерес има към познанието на човешката природа, на човешката психология, на поведението на хората. Нещо, което също е полезно във всяка една сфера от живота. И най-вече, когато управляваме хора, начинът по който може да управляваме хора е като познаваме човешката психология и комуникираме с тях добре. Бих искала да поканя доцент Вазов да разкаже малко повече за програмите по предприемачество, иновации и финанси и също така програмите, които попадат в неговата катедра, а именно застраховане и счетоводство. Заповядайте, доцент Вазов. Здравейте. Това, което мога да ви кажа за програмите под предприемачество и иновации, е, че всъщност нашите студенти след завършването на тези програми реално стартират собствени бизнеси. Цялата програма е структурирана по начин, по който учи младите предприемачи как да бъдат такива и от друга страна ги учи на финансите, които са необходими, за да може да стартират една фирма, за да могат да направят всичко необходимо. И това, което е, може би, най-важното в тази програма е, че или това, което учим нашите студенти, е да ги накараме да минимизират риска още в началните етапи на стартирането на една компания, така че да с течение на времето да избегнат максимално загуби и съответно да могат да продължат бизнесите си. Смея да твърда, че статистиката, която ние имаме като наши студенти, които са стартирали тези собствени бизнеси, е изключително добра на фона на общата статистика, говоря в цял свят, като успеваемост на стартиращи компании. Това е благодарение на това, че всъщност всеки един преподавател в тази програма всъщност е и ментор на този млад предприемач и има възможността да получи концентрирано знание, без да се налага да преравя хиляди или да се заравя в морето от информация, което предоставя съвременния свят. Или казвам по друг начин, в морето от дезинформация, което представлява съвременния свят. Колкото до програмите, които са свързани с застраховането, с застрахователния бизнес, с пенсионното и осигуряването, там мога да кажа, че всеки един преподавател в тази програма е или изпълнителен директор на застрахователна компания, или на пенсионно дружество, или на пенсионно осигурително дружество, или е председател на някоя асоциация, която е вързана с тези структури. Така че знанията, които ще получите в застрахователния бизнес, ще са знания, които са към днешна дата. Всичко това, което е актуално, което е свързано с законодателство, което е свързано с начин на правене на бизнес,
Тук включвам и актюерството, което е най-изключителна възможност за развитие на младите хора и много тясно специализирана, което пък в последствие тези, които завършат актюерство, всъщност имат възможността да имат едно изключително добро професионално развитие, и което е свързано и с едни изключително добри доходи. Това е с две думи към тези, за тези програми. Ако някой вече има после допълнителни въпросчета, съм готов да отговоря. Това, което можем да окружим нашите гости днес, е също да постват въпросите си в чата на това излъчване. А сега бих искала да поканя професор Али Вайсел да разкаже малко повече за нашите програми, свързани с счетоводство. Професор Вайсел, заповядайте. Благодаря, доцент Илиева. Завършилите програма «Счетоводство, одит и корпоративен анализ» придобиват висше счетоводно-икономическо образование. Това означава, че могат да заемат всички длъжности в областта на икономиката, а освен това могат да се реализират с предимство в областта на счетоводството. Имат предимство по два закона. Закона за счетоводството и закона за независимия финансов одит, което означава, че могат да отговарят за финансово-счетоводната дейност на предприятията, да подписват финансови отчети като финансови директори, главни счетоводители, контрольори или по друга подходяща длъжност. Могат да кандидатстват за придобиване на професията на правоспособността дипломиран експерт-счетоводител и регистриран одитор. Предимството на ВУЗФ е в това, че ние имаме една програма за счетоводство, одит и анализ. Това са свързани неща и не може счетоводството да се отдели от одита или от анализа. Всичките тези неща са важни за реализация в областта на счетоводството. Другото предимство, което имаме, е, че обучението съответства напълно на международните стандарти за образование на Международната федерация на счетоводителите. В учебния план сме включили всички важни дисциплини, които се изискват по тези стандарти за придобиване на такава правоспособност. Тези, които са завършили друго икономическо образование преди това, имат възможност да избират тези дисциплини, които ги нямат в дипломата, които са важни и се изискват от тези стандарти. И всичките дисциплини, които са включени в учебния план, се преподават от титулярите, които носят отговорност. Нямаме такава практика, като в другите университети, хора, които нямат отговорност да заместват титулярите, да преподават без да са наясно с нещата. Във ВУЗФ всичко се води от съответния титуляр, който участва в акредитацията и който има отговорност за съответната дисциплина. Благодаря за вниманието. Ако има въпроси, след това съм готов да отговоря. Благодаря, професор. Продължаваме натам и започваме да представяме тези магистърски програми на ВУЗФ, които са в партньорство с бизнес организации. Една програма, която доста така вече няколко години съществува в ВУЗФ, доста успешно. Аз също имам щастието да преподавам в нея. Това е програмата в партньорство с ERP Академия, бизнес софтуер и ERP платформи. И бих искала да поканя Аделина Стефанова, която е тук с нас, да разкаже малко повече за тази програма на ВУЗФ. Заповядай, Аделина. Здравейте. Нашата програма Бизнес софтуер и ERP платформи съществува вече 5-та година в партньорство с по застраховане и финанси и партньори, които са фирми от бранша на бизнес софтуера. Създадохме тази магистърска програма, защото е ясно, че години в световен мащаб има поставен фокус върху обучението на програмистите, но всъщност в страни остана един сектор, този на бизнес анализаторите и хора с икономически познания, които да внедряват, поддържат, продават и развиват този тип решения. Нашите партньори показват. Аделина, нещо те загубихме. Реализация. Това е, което мога да кажа накратко. При нас се обръща внимание на методологията,
на развитието на този тип системи, така че всичко, което се учи, е много актуално и много практически насочено. Благодаря за това включване. Курсовете, които предлага магистърската програма, са тези, които в момента се виждат на презентацията. И сега за тази една наша програма Дигитален маркетинг и онлайн анализ. Дали имаме колега, който да се включи и да разкаже за нея? Но това е една от специалните програми на ВУЗ-ФМ. Можете да зададете, ако някой има интерес към нея, бихме могли да разкажем повече. Може би ще се върнем малко по-назад, за да следваме по-структурирано. Един от колегите ни, една от колегите ни, която се присъедини, доцент Добрева, би могла да разкаже малко повече за специалностите като цяло на ВУЗ-ФЕ, които са свързани с банков менеджмент и финанси. Доцент Добрева, дали искате да се присъедините, да разкажете с няколко думи какво правим в тези програми? Доцент Добрева, дали е с нас? Здравейте! Здравейте, заповядайте, чуваме ви чудесно. Програмите, които интегрира през последните години, са свързани с банков менеджмент, са изключително успешни, тъй като успешно съчетават банковата практика с теоретичните академични така аспекти на приложението, така че това се оказва изключително полезно за нашите студенти, тъй като голяма част от преподавателите, включително и аз, имаме богат опит от практиката, работим в банковата сфера от години и мисля, че като цяло студентите ни се чувстват много така удовлетворени от помощта, която им оказваме, наред с академичните познания. Микрофона, Даниела. Аз не ви чувам. Микрофона. Даниела, включи микрофона. Сега се чуваме, някой ме беше изключил. Това, което всички ние съвместяваме, освен работните си процеси, е също и голяма част от нас майчинство, така че ние имахме възможността да чуем Виктор, нали, Юлия? Това беше Виктор, който ти асистираше в твоето включване. Точно така, да. Благодаря. Може би така, това беше доста чаровно. Както може да се види от тези програми, които ние представяме, в един от записите на представянето на програмите преди няколко дни, може да се види по-подробна информация за тях. Но сега бих искала да поканя един мой любим преподавател и в последствие колега, който считам за мой ментор, професор Доранкев, който пък ще ни разкаже повече за съвместната магистърска програма на ВУЗ-ФЕ с Ogilvy, бранд менеджмент и интегрирани маркетингови комуникации. Професоре, заповядайте, моля да се присъедините към нас сега. Благодаря, Даниела, моя любима бивша студентка и чудесна колежка в момента. Съвсем накратко да представим тази програма, която е уникална за ВУЗ-ФЕ, тъй като се постарахме да направим това, което най-много липсва в българския бизнес. А това, което липсва, не е продуктите, не е толкова цените как да се натъкмят, а големият проблем е как да се управляват брандовете и съответно с какви маркетингови комуникации. Базираме се на една стара програма, която беше рекламен менеджмент и бранд менеджмент, но е развихме и издигнахме до нивото на интегрирани маркетингови комуникации, които включват връзки с обществеността, реклама, насърчаване на продажбите, лични продажби и маркетинга на взаимоотношенията.
Уникалността на програмата е и от друга гледна точка, защото имаме пълно партньорство с най-добрата рекламна агенция в света, тази на Дейвид Огилви, представителството в България. И ще имаме трима преподаватели, които от Огилви ще идват и ще показват по какъв начин създават своите шедьоври. Като допълнение също така ще участват и представители на Агенцията за маркетингови изследвания Прагматика, също най-добрата в България, с представител професор Семён Желев и също така един, как да го нарека, един диамант, една перла от короната на българската реклама. Това е най-добрият рекламист в България, Генчо Генчев. С други думи, с тази програма Brand Management и интегрирани маркетингови комуникации се стараеме да надскочим всички други конкурентни програми на другите университети и съм дълбоко убеден, че ще го направим. Имаме готовност и който се запише със сигурност ще бъде доволен след като завърши. Благодаря ви, готов съм за въпроси след това. Благодаря, професор Доранкев. И сега бих искала да поканя доктора Алтимирска и нейния колега Ивайло Гърков, които ще ни разкажат повече за тази много интересна магистърска програма в партньорство с ВУЗФЕ «Приложна бизнес психология, хора, процеси, ефективност». Заповядайте, доктор Алтимирска, и благодаря, че се присъединихте днес към нас. И аз благодаря за поканата. Благодаря също и за прекрасното партньорство, което имаме. Вече трета година. Това е магистърска програма в сътрудничество с две консултантски компании, Business Effect и Age Vision. Ще започна от името. Приложна, това е нашия акцент в програмата, да дадем приложни знания. Ние самите като преподаватели имаме над 25 години опит в практиката, като консултанти, фасилитатори, треньори. И акцента ни е в събирането на бизнес знанията и психологията, като се стремим да дадем и практическата насока към хората и поглед към хората, към процесите, за да може да доведем всичко това до ефективен завършек. Нашите студенти, които досега избраха тази програма, са много интересен микс, включващ хора от най-високи менеджерски нива, хора от средни менеджерски нива, току-що завършили бакалаври, както и предприемачи. И това дава възможност на тях да обменят знания, опит, което заедно с това, което ние като преподаватели даваме, помага за тяхното развитие и израстване. Ако Ивайло Гърков иска да добави нещо при представането на програмата, може да се включи. Само бих допълнил за кого е тази програма най-подходяща и каква е основната идея в нея. Основната идея е да може да свържем неща, които присъщат в бизнес и понякога се разглеждат като отделни парчета, не задължително в един комплекс. Именно гледаме организацията като финансова система, гледаме организацията като съвкупност от процеси, гледаме организацията като като хора, които наричаме човешки ресурси, понякога цялото това нещо, понякога като гледаме страни, излиза, че са едно сме лекари, които някой разбира от главобол, друг разбира от контузни рани, трети разбира от кръвна картина и така нататък. Това, което ние искаме на тази програма е да обединим всичко в един комплекс. Да може човек да вижда как политиките в областта на човешките ресурси имат финансово отражение, как трябва да структурираме процесите, за да може тези процеси да бъдат ефективни и в финансов план и хората да могат да се справят възможно най-добре в тях. Така че това е основната идея в магистърската програма, да свържи различни компоненти в системата на една организация, се види как те си взаимодействат. От тази гледна точка за кого е подходяща? Ако човек е на менеджерска позиция и иска да задълбочи разбирането си за организацията като система, в която той да може да се справя по-успешно и респективно да постига по-добри резултати. Ако човек е на консултантска практика, да го наречем, в която трябва да развие пък умения за това да разбира различни системи, да може да прилага тези свои знания и умения по-директно. Ако човек не е на менеджерска позиция или на консултантска, но е на
на експертна позиция, но има амбиция за това, било то да израства иерархично, било то това да тръгне да прави нещо за себе си като предприемач, тогава това обединение на различните бизнес дисциплини, което ние гоним в тази програма, също би могло да му бъде полезно, за да може действително да бъде по-успешно. Така че това е концепцията на нашата програма, затова и по този начин е кръстена: хора, процеси, ефективност, нещата, които се свързват. Разбира се, това има аспекти в финансите, които са неизбежна измерител на успешността на компанията. В тази програма са включени разнообразни предмети, в които има и финансови привкус, имаме много сериозен акцент върху управлението на хора, имаме предприемачеството, за което господин Валзо спомена, доста широк комплекс от неща. И така, това от нас. Благодаря. Доста изчерпателно. Връщам един слайд назад, само да спомена две наши колежки, които не са тук, така известни имена, Лора Крумова и Галя Щърбева, които пък представляват тези програми, новите медии, журналистика, правозенство и финанси, и кино, шоу, бизнес и финанси. Всякакви въпроси и интерес към тези програми могат да бъдат отправени, както и към другите програми, прокъщо и оценяване на движими имоти, които не можахме днес да представим с представители. Но пък концепцията на ВУЗФ е валидна за абсолютно всяка една от тези програми, а именно това, което заявихме в началото, един доста модерен подход с много практическа насоченост, както в менеджмента обичаме да казваме, всяка една от тези програми в областта си не е просто капсулирана, изолирана, а разглежда менеджмента, управлението на хора и процеси, изобщо всички акценти на това да може да се управлява един бизнес днес, като поглед върху гората. Нито една от тези програми не прегръща определено дърво, а ние продължаваме да се учим заедно с нашите студенти да имаме този поглед върху цялото нещо, което е изключително важно точно в днешно време. Разказахме за тези наши различни програми. Сега бих искала да поканя отново професор Желязкова да разкаже вкратце за магистърските програми на ВУЗФ с преподаване на английски език. Те отново следват нашите образователни политики, нашата стратегия, нашето отношение към студента. Но защо точно ги правим на английски език? Професор Желязкова, заповядайте. Благодаря, доцент Лиза. Идеята на обучението на английски език, колеги, е да подготви тези от вас, които имат желание да работят в международна среда, за това. Защото знаете, че наистина владението на английски език на високо равнище е много важно за успеха на бизнес преговорите, на бизнес комуникациите, на въобще на бизнес контактите в днешния отворен свят. И това е една от целите на това обучение. Тоест, да може вие наистина да почувствате интернационализацията, докато учите. От друга страна, тези програми са един много добър избор за всички, които не искат да напускат страната ни, а искат да получат образование тук в България, наистина по световни стандарти. Защото, както стана дума и в началото, ВУЗФ има и британска акредитация, което е един вид доказателство за това, че стандартите на обучение, които ние имаме в университета, са на британско равнище. И това най-ясно може да се види в програмите ни на английски език. Отново всички преподаватели са от практиката, които имат богат практически професионален опит. Друго, което като плюс в тези програми е, че ние имаме възможност да каним различни гост-лектори от чужбина, които се включват, разбира се, в момента и онлайн, и които са специалисти и експерти по съответната тематика и могат да дадат добавена стойност на обучението на английски. Така че това, което ние предлагаме в момента, са 4 специалности, и те са широко спектърни, приложими за всеки един от вас, който има желание да работи в международни големи организации и да може да се реализира включително и в чужбина в последствие. Това е накратко. Благодаря, професор Желязкова. Разбирам, че доктор Росица Тончева е с нас и бих искала да я поканя нея да разкаже малко повече за тези нестандартни дисциплини, които ВУЗФ въвежда като част от различни програми и като акцент в нещо. Заповядайте. Благодаря. В магистърска степен дисциплината, която е малко по-различна от тези, които бяха представени,
се нарича философия на финансите. И аз бих искала тук да споделя една картинка, която подготвих от ход тази сутрин, за да мога да демонстрирам антиномиите, с които се срещаме в нашия живот, като обикновено картината на предмета не е самия предмет. И ние в социалния свят сме, така да се каже, принудени да се срещаме само с отраженията, тъй като икономиката и в частност финансите са социални явления, а социалните явления са неопознаваеми, така както и живота е неопознаваем. Философия на финансите е един опит да се разкрият съществените елементи в финансовата теория в три аспекта. Първата група въпроси, които са засегнати, това е мисленето и логическите конструкции, въз основа на които ние построяваме теорията. Втората група въпроси засягат действието и поведението. И разбира се, много важно е какво мислим, но също така още по-важно е това мислене как се изразява в нашите ежедневни действия. И третият въпрос или третата група въпроси, които са включени в дисциплината, това е институционализацията на финансовата система като една правна конструкция за реализация на финансовите явления. Аз мога да говоря дълго за предмета на самата дисциплина, но по-скоро бих искала да завърша, може би, презентацията, която пак съм готова да отговоря, с това, че философия на финансите е опит да се изследва третия бряг на реката. Благодаря за това включване. Сега отново се връщаме към нашата презентация, вървим към своя край. В това, което ще разкажем днес, преди да стигнем до точно как се, какъв е приема и какви са процедурите по прием в магистерски програми, бих искала да обърна внимание на нещо много, много интересно. Това са докторските програмите, докторантури на ВУЗФЕ, защото това е нашето най-екзекютив, ако така може да се нарече. Нашите докторски програми са направени наистина в удобство и в услуга на заетия човек, който не иска да жертва бизнес развитието си, но все пак има амбиции и за академично развитие. Докторската степен, със сигурност тези, които са днес с нас, са се запознали какво е докторантура, но това е последната образователна и първата научна степен. Нещо, което независимо кога човек е придобил тази титла, тази степен, тя си остава завинаги негова. Независи от това дали човек после ще остане да работи в университет или в каквато и да е сфера, PhD е нещо, което си остава доживотна титла, доживотно в CV и в визитки. Начините, по които голяма част от тук присъстващите сме се здобили с нашите докторантури, е било много измъчено. На моменти недостойно, просто защото средата не е била благосклонна към нас. Всички можем да си спомним, така грозно казано, на какъв гърж сме били подложени. Това е нещо, което ние не го правим в УЗФЕ. Начинът, по който нашите доктори, докторанти стават доктори, е много, по много елегантен и много достоен начин. Ние сме техни наставници, наистина сме научни наставници, а не научни ръководители. Държим изключително много на отношението и правим всичко възможно да покажем, да демонстрираме, да дадем това отношение, което ние не сме получили по една или друга причина. Така че това един труден процес, каквато е докторантурата, е превърнат в нещо много приятно, нещо, което е свързано с личен прогрес, защото докторантурата, колкото и добро научно ръководство да има и колкото и експерти да помагат, докторантурата е все пак едно самотно занимание, изследване, но друго е, когато ти имаш насоки до себе си, имаш подкрепа, във формата, в която ние в УЗФЕ я предлагаме.
Нашите докторанти до момента не малко, даже така на моменти се затрудняваме, някои колеги преизпълват квотата си, тъй като по закон има определена квота, която всеки един колега, доцент или професор може да упражнява като научно ръководство. На моменти ние черпваме квотите си, но пък сме щастливи, че нашите докторанти са или завършили наши магистри, дори и така веднага се сещам за една наша студентка, която завърши бакалавърска степен, магистърска и сега е наша докторантка. Даже в хода на това изследване тя роди две деца, развиваше и кариерата си. Така че всичко това е възможно. Голяма част от нас са го направили също по този начин. Нашите докторантури са специални, уникални, освен за това, че ние създаваме почва за развитие и на наши студенти, но пък и привличаме наистина много добри докторанти. Това са хора на високи позиции в различни организации, които са имали или имат амбиция да придобият степен доктор и съответно са много щастливи, когато изберат нашия университет. Можете, който от вас проявява интерес, може да се обърне към наши съществуващи докторанти, които ще потвърдят точно това. Начинът, по който се избира научен ръководител, защото обичайно това е по взаимна симпатия, по любов, по тематика също. Ако някой не познава научния си ръководител, т.е. не идва амбициран при нас да прави докторантура, защото даден колега му харесва и така му е повлиял по някакъв начин, съответно пък в университета ние нямаме едно такова грубо разпределение. Някой, който идва без контакти и иска да прави докторантура при нас, не бива разпределен просто по някакъв рамков принцип. Ние обсъждаме заедно с докторанта, обсъждаме кой колега би му бил най-полезен, не само по тема, но и като съвпад на характери, като динамика, темперамент на личността. И това е нещо, което наистина отличава нашите докторантури от тези, които се случват в други университети. Също така, може би професор Желязкова може да разкаже малко повече, но нашите докторантури са формирани в два етапа, в етап кандидат докторантура и в последствие докторантура, което също дава много възможности на нашите докторанти да оформят периода на образованието си спрямо тяхната заетост, да го скъсят, да го удължат и съответно да го съвместят с всичко останало, което правят. Дали изграждат кариера и семейство, дали желаят в даден период поради други обстоятелства да се фокусират повече върху докторантурата, но и задължителните изпити, които всеки трябва да положи, са ушити по поръчка не като съдържание, а като дати, възможности, като наличност на нашите колеги, които трябва да проведат това оценяване, да бъдат на разположение на докторантите и да се съчетае времето и възможностите на всички участници в този процес. Така че за това наричаме нашите докторантури екзекютив, защото те са направени на едно такова много високо лично ниво. Така че ако някой от колегите ми, който иде, би желал да добави нещо в тази връзка, заповядайте. Трудно бих добавил нещо за всичките неща, които каза, но това, което искам да подчертая, че всъщност нашите докторантури, условно сме ги разделили на два етапа. Първият етап е, както каза Даниела, това е така наречените кандидат-докторанти, в който етап реално се започва работата с научния ръководител, там се оформя темата, решава се точно по какъв проблем да се работи и се започва същинската работа. И следващият етап е вече, когато станете докторанти, съответно и продължите работата по тази разработка и по този научен труд. Мога да ви кажа, че самата работа по една докторантура е изключително предизвикателство. И то в добрия смисъл предизвикателство, защото освен, че ще получите съответната образователна степен, ще получите и изключителен опит, който вие сами ще натрупате по време на изследването. И от друга страна ще получите едно изключително добро менторство,
от страна на нашите преподаватели, които ще ви водят през целия този процес. Това, което ще натрупате като опит и като знания по времето на една докторантура, след това, повярвайте ми, ще ви бъде изключително полезно в бъдещата ви професионална реализация. Независимо от това дали тя ще е в областта, в която сте развивали докторантурата, или в областта, в някоя друга област, която в последствие сте решили да развивате. Това е, което мога да добавя. Благодаря, доцент Вазов. Това, което аз искам да допълня също, е, че поради факта, че в много други държави придобиването на тази образователна степен е между 4 и 6 години, и поради факта, че голяма част от колегите, почти всички колеги, доценти и професори в УЗФ, които могат да бъдат научни ръководители, владеят много добро ниво на английски език, ние имаме чужестранни докторанти, чуженци, които избират УЗФ, защото пък в България по закон докторантурата е 3 годишна, свободната докторантура, докторантура в свободна, така наречена свободна форма на обучение, е 3 години, и пак с много добра организация, така имаме доста амбициозни докторанти. Съжалявам, че просто не поканихме някой от тях да се присъединят към нас, но успяват и с амбиции, и с добра организация да скъсят още повече този период и да се справят с това предизвикателство с много добри научни, отлични научни разработки, впечатляващи дори, и българските ни докторанти, и тези от чужбина. И както казах, това е нещо, което човек носи със себе си цял живот, и то си му остава едно лично постижение, което с гордост да добави във визитката си и в CV-то си, и в личните си качества, и в личните си познания. Тъй като наистина докторантурата трупа много знание. Всички ние сме се научили и тогава да пишем академично, да имаме този различен поглед. И дори ако може да се подчертая, че докторантурата е една голяма част от този lifelong learning опит. Нещо, което сега е абсолютно се доказва като единствения начин да оцелееш в професионалното си развитие. Някой друг би ли искал да добави нещо от колегите ни? Аз бих искала да кажа две думи, може би, за начина, по който става кандидатстването, за колегите, за да е по-ясно, и за магистър, и за магистратура, и за докторантура. Заповядайте, професор Желязкова, ето го точния слайд. Да. Значи, колеги, кандидатстването първо за магистърска степен става по документи. Кои са документите? Диплома за бакалавърска степен, лична карта, копия от лична карта, прощавайте. Общо взето това е. За тези от вас, които все още не са приключили обучението си в бакалавърска степен, например, остава ви държавен изпит или предстои ви дипломиране изобщо, можете да си подадете документите при нас. Това не е по никакъв начин спирачка, че още не сте си взели дипломата или че ви предстои държавен изпит или диплома защита там, където учите, ако учите друга, или пък учите във УЗФ. Вие можете още сега да заявите свой интерес, да си подадете документите, да попълните заявление за това, че желаете да учите в дадена магистърска програма. То е налично на нашия сайт в секция кандидатстване. Изпращате го дори по имейл, ако нямате възможност да дойдете до УЗФ. И вече вие сте на практика подали своите документи и вече администрацията ще ви поеме и ще ви каже какво оттам нататък трябва да правите, за да приключи самия процес на вашето записване. Тоест, още сега всеки един от вас може на практика да подаде своите документи. Друго много важно е, че имаме много гъвкави схеми по отношение както на учебния процес, така и на плащанията. По отношение на учебния процес, колеги, както и доцент Вазов каза, имаме възможност изцяло дистанционно студентите имат възможност изцяло дистанционно да участват в този процес. Имаме 100% покритие на занятията с видеолекции, имаме материали по всички дисциплини. Т.е. всеки от вас преценява как предпочита да се обучава, дали дистанционно или, ако желая, пък да присъства на занятия. Занятията при нас, колеги, са само събота и неделя за магистри. Защото ние разбираме, че вие сте работещи хора и
Събота и неделя са възможностите за вас. Тоест, събота и неделя за тези от вас, които искат да присъстват, а за тези, които нямат възможност да присъстват, искат да учат дистанционна форма, давам се достъп до платформата и вие виждате всичко, което се случва при нас на практика. 2-3 думи за докторантурата. По-нататък следващия етап е докторска степен. Как става кандидатстването? Как става приемането в докторантура? Два са начините. Един начин е с изпит, но повечето наши кандидат-докторанти предпочитат другия начин, с разработка по темата, която вас ви интересува. Тази разработка не е казана в закона колко трябва да бъде дълга и какво точно трябва да представлява, но ние приемаме да кажем 60-70 страници, ако имате. С тази разработка може в някои случаи по-малко, ние да ви зачитим. Това, за което доцентът етапа на докторантурата, той имаше предвид следното. Тези от вас, които още нямат този труд, 50, 60, 70 страници или повече, и не сте наясно още точно за темата, по която искат да работят, ние им даваме възможност да започнат, да се запишат като кандидат-докторанти при нас. Ние им определяме или пък те си избират преподавател, с който искат да работят, така че те да започнат да пишат и да напишат тази разработка, която е необходима, за да стане официалното им записване като докторанти. Но докато следват като кандидат-докторанти, т.е. докато работят по този първоначален вариант, те могат да вършат всички други неща, които всеки един докторант трябва да направи. Какви са тези неща? Докторантите при нас имат 3 изпита, които, както доцент Илиева каза, за тях има голяма гъвкавост. Кога ще се явявате, как ще се явявате и така нататък. Има 3 изпита, които вие в течение на следващите трябва да вземете и докато да стигнете до защита, трябва да имате 3 научни публикации. Но всичко това научният ви ръководител ще ви съдейства. Тоест, всеки един от вас, който желая да продължи в докторантура, може да го направи, дори да няма написана нито една страница в момента, защото ние сме наясно, че това е един нелек процес. Друг много добър вариант е тези от вас, които са се ориентирали още като магистри в писането на дипломните си работи, искат тази тема да я разгледат, искат да я разширят, могат да използват точно дипломните си работи, за да започнат докторантура, да бъдат зачислени за този текст и да работят вече допълнително върху него. И последно искам да кажа, че докторантурата не е нещо фиксирано. Ние имаме голяма гъвкавост, както ви казах, по отношение на учебния процес, начина на провеждане на изпитите, формата, начина на плащане също е гъвкав, както и за магистрите, така и за докторите има възможност на вноски да става плащането на таксите. Тоест, вие да си избирате варианти за това. И накрая и по отношение на самата тема. Възможно е много пъти става така. В началото почвате да работите по дадена тема, но после решавате, че искате да промените темата си. Да, това е възможно, законът го позволява. Така че вие можете дори това да промените, докато следвате. Или с две думи казано, и за магистри, и за доктори, условията при нас са максимално облегчени. Така че всичко да е, целият учебен процес, също така и финансовата страна на нещата, да са максимално удобни за вас, да са съобразени с вашите възможности, доколкото това на нас ни позволява. И всичко това да може да става включително в дигитална среда за тези от вас, които биха желали по този начин да следват. И ние сме отворени по всяко време. Колеги, има имейли и телефони на сайта, които са насочващи към нашия фронт офис. Можете да задавате въпросите си там, ако в последствие имате. Да се обръща, за да си изяснявате всички въпроси допълнителни, които ще ви възникнат. Благодаря на професор Желязкова. Юлиана Георгиева би искала да добави нещо. Юлиана, заповядай. Здравейте от мен на финала. Казвам се Юлиана Георгиева, менеджер комуникации и кариерно развитие към самия университет. Това, което се казва до момента, искам да ви споделя още една опция. Ако днес тук не е имал представител на избраната от вас програма, университетът предлага индивидуална консултация във всеки един удобен момент за вас. И ние можем да ви срещнем така, както с конкретни професионалисти или конкретен преподавател, за да зададете по-директни въпроси. За да може да направите най-добрия избор за вас, консултациите могат да се провеждат онлайн, могат да се провеждат и на място в университета. Ако желаете, каним ви в самия университет, да ви го покажем
да ви покажем и самата база, защото тя е достатъчно важна за много хора от ваша страна с това, което разполагаме ние. Имейлите, които сме ви ги предоставили, а са имейли, на които вие може да запазите подобен тип регистрация, като определите или заявите конкретната специалност от ваша страна. Също така нещо много важно, по-голяма част от магистърските програми предлагат различен вид стипендии, но за това можем да поговорим допълнително, ако се свържете с нас и вече заявите конкретна нужда и желание да се включите към определена магистратура. Благодаря ви много. Благодарим на всички за това, че днес се включиха да разкажат. Благодарим и на нашите гости, които се включиха и отделиха от времето си, за да научат повече за ВУЗ-ФЕ, кои сме ние, какво предлагаме, как го правим. Надяваме се, вярваме, че тази презентация, това време заедно беше полезно. Ако имате въпроси, могат да бъдат зададени в чата или на контактите, както разбрахте, които предоставихме. Пожелаваме ви приятен уикенд на всички колеги, на всички гости, кандидат-студенти. Хубав уикенд и прекрасно слънце. Всичко хубаво, довиждане. Успех на всички, благодаря на него за всички. Довиждане. Приятен ден и весело лято. Мерси на теб. Еми, Юли, добре, това е. Аз мисля, че дори този път се получи сравнително най-добре. Ами да, всеки път ставаме по-добри. Аз този запис, между другото, мога да го използвам, защото се казаха доста неща, които в предходната среща не се казаха. Да. Но мога да го пусна допълнително и него. Да, да го... Нали, Стоянчо, може да го нареже на... Може. Може да го направим. Да, ще видим. Ние ще разгледаме пак и двата записа, ще ги прегледаме и ще видим какво можем да използваме от тях, дори да ги разделиме като... Да. Добре. Добре, хубав ден ви пожелавам. Добре, чао.